Я вам покажу. Отакий, так? Болгарських авіаліній, так? Болгарський пасажирський авіаліній. Називається він Балкан. Балкан називається. А ну пішли. Ідемо. Пішли, подивимося. Резервоарите са разположени в крилата, поради този факт изпразването им Заходь, трябва дай. да бъде едновременно от Оце- двете страни, за да се Отака поддържа баланс. кабина. Следващото табло е за контрол на работата на климатичната система на Ти самолета. будеш Налясно пілотом? се намира панелът за запуск на двигателите. Я- Вляво от масата на бордния инженер се намират двете тройки ръчки. Десните три ръчки са за управление на трите двигателя, а левите за спиране на двигателите. Вдясно от тях се намира ръчка за застопоряването им. Над приборните табла има и панел с множество важни функции. Сідаєш на місце пілота? Системи. Такі наушники. А на місце пілота сядеш? Отляво надясно са разположени пулт с изключватели на рулевите Седай. агрегати, пулт показващ неизправности в автоматичната борда.